Има истории, които са повече от просто истории. Те са за легендарни герои, за брутални морални кодекси и за това как в Балкана легендите се раждат от кръв и насилие. Ето днес ще разкажем една точно такава история. Тази за Бойчо войвода. Защото, нали, в Балкана легендите не са приказки за лека нощ. Това е основополагащ мит, изкован в огъня на конфликта. Един разказ, който ни показва една доста по-сурова реалност зад героичните песни, които може би сме чували. Добре, за да усетим наистина кой е Бойчо, трябва да се върнем назад, в неговото време. Той не се появява от нищото. Той е продукт на една много специфична епоха, белязана от бунт и една безкрайна борба за свобода. И в центъра на всичко това са хайдутите. И нека сме наясно, това не са някакви обикновени разбойници от гората. За много хора те са били символ на съпротивата. Хора, които са превърнали планините в своя непристъпна крепост. Всичко започва да ври и кипи след Одринския мирен договор през 1829. Напрежението расте, насилието се засилва и в отговор на това хайдушкото движение просто експлодира. През следващите десетилетия то набира огромна, ама наистина огромна сила. Само си представете картинката. Силата им станала толкова реална, че в Хаинбоазкия проход османските войски не смеели да припарят без тежък военен ескорт. Значи, хайдутите не просто са се криели в планината, те на практика са я контролирали. И ето тук, в този кипящ котел, се появява и нашият герой. Но той не се ражда такъв, нали? Както често се случва в тези истории, трагедията е тази, която го създава. Баща му, и той хайдутин, пада убит. И изведнъж Бойчо, който е само на 7, остава сирак. Заедно с по-големия си брат Петър, малкия Георги, който е едва на 3, и сестра им Нейка. Още от дете съдбата му сякаш е предначертана. Някъде около 1825 той поема по същия този хайдушки път. Войната го променя. От местен бунтовник той се превръща в ценен военен кадър, работи рамо до рамо с руската армия. Но тук е интересното, неговата цел винаги е била друга. Той не се бие за Русия. Бие се за България. И когато войната свършва и му заповядват да се разпусне, той просто отказва. И точно когато изглежда, че е намерил своето място в борбата, всичко се срива. Защото това неподчинение ще му струва много скъпо. И ще го изправи пред избор, който, честно казано, никой не бива да прави. Иронията е просто жестока, нали? Осъждат го не враговете му, а тези рамо до рамо, с които се е бил, съюзниците му. Заедно с братята си, той е изпратен на заточение в Сибир. Но това е Бойчо. Духът му не може да бъде окован. Дори в ледовете на Сибир планът за бягство вече е в ход. И след 2 години мъки те успяват. Първата стъпка към свободата е направена. Те почти успяват. Почти накосам се от свободата, но докато прехвърлят високите стени на крепостта, се случва катастрофа. Най-малкият Георги пада и си чупи крака. Това е. Край. Всички знаят какво означава това в тази ситуация. Той не може да продължи, залавянето му е абсолютно сигурно. И тук е ключовия момент. Не става въпрос само за него. Ако го хванат, подложен на мъчения, той ще проговори. Не от предателство, а от болка. И ще разкрие всичко, а това ще е краят и за тримата. И тогава Бойчо и Петър взимат решение, което е просто немислимо. За да спасят себе си, за да продължат борбата, за да има всичко това някакъв смисъл, те убиват собствения си брат. Една жертва, която ще ги преследва до края на дните им. Как един човек продължава напред след такова нещо? Той се превръща в нещо друго. Връща се в България и създава легендарен закон, който без съмнение е роден от онзи травматичен, мрачен спомен от Сибир. И той се връща, несломен. След дълго, мъчително пътуване, той пак е в своя Балкан и води четата си още цели 18 години. Но вече е друг човек. По-твърд, по-безкомпромисен, готов да наложи своя железен ред. И ето го прословутият му закон. Само го погледнете. Това не са просто правила. Това е огледало на душата му след Сибир. Абсолютна вярност, желязна дисциплина, безпрекословно подчинение и смърт за всяко прегрешение.
След смъртта на Георги в неговия свят вече просто няма място за слабост. И за да не си мислим, че това са само някакви легенди, самият Филип Тотю, друг велик български войвода, който е бил в четата му, го потвърждава. Той казва, че е научил този закон директно от своя водител – Бойчо. Но живот като неговия рядко завършва мирно в леглото. И както толкова често се случва с такива фигури, краят идва не в открита битка, ударът идва отзад от предателство. И така съдбите на тримата братя се преплитат по един трагичен начин. Бойчо предаден и убит в засада. Георги жертван в името на свободата, единствено Петър оцелява. Оцелява, за да отмъсти за смъртта на Бойчо и да доживее да види мечтата им сбъдната – една свободна България. Но чакайте, историята не е пълна. Има още някой. Сестра им, Нейка. Нейната история често остава в сянка, а е може би най-невероятната от всички. Държана е в плен 3 години като примамка, но никога не предава братята си. По-късно рискува живота си, за да ги укрива. Нейната сила е тиха, но не по-малко героична. И накрая тя е тази, която надживява всички и съхранява паметта на семейството, доживявайки до 103 години. И всичко това ни връща към един въпрос, който, честно казано, няма лесен отговор. Кодексът на Бойчо е изграден върху идеята за абсолютна вярност, а в същото време самият той е принуден да извърши най-голямото предателство – да убие брат си. Това ни кара да се замислим, каква всъщност е истинската цена на свободата? И какво остава днес от всичко това? Една къща в руини. Тих, забравен паметник, който мълчаливо ни напомня за един брутален, легендарен живот. И за една епоха, в която героизмът и жестокостта са били двете страни на една и съща монета в борбата за свобода.